Ето днес ще играем Майнкрафт. Както помните, бях стигнал до вторията. Трябваше да развалям една стена, да чупа, да правя от начало. И днес да правя, за да са равни тук. Ето. С динамит. Да щупих всичко. Слагах динамит. И сега е време да слагаме легла. Да. И тук ще са двете легла. What? Що са такива е? Първо искам да пробвам дали ще ме пусне навънка да падна. Добре, стара. Значи тук ще имаме леглата. Тук ще имаме легла. Не. Тук ще са съндъците. Бърка. Чай да вземем всичко. Съндъци. Не. Ще вземем съндъци, легла, печката. Къде е тази печка? Печка. Тя неща не, се събърка. Това беше добре. Вижте как изглеждат. Тук някой ще забърка като за музика. Това печката е. Много странно. Тук ли е? Да. Вот. Тук слагаме печка. Ето да сложим малко неща. Да кажем легла, кой ще кажеш? Но. Да, и те са. Да се ява така. Да, е така. Чува са, що са бели? Водата как е? О май гад, сива вода почти. Че ми пъгна. Хора, нещо ми лагна, не мога да го движа. Добре? Да. Чето са какво ли ще е това? Чакай навънка да го пробвам това да не гърми. Нали? Искам да видя някои неща, които не са. Какво ще е? Добре. Ето това била Ендър перото. Много странно Ендър перо. Добре, наистина много странно Ендър перо е, нали? И май това ще е от нашия епизод. Я да видим дали съм пропуснал нещо да сложим. Нали? Мога нещо да съм пропуснал. Я да видим. Да. Ето е това и Ендър честа. Ще сложим. Ева. И така започнем. Къде е да ги сложим? Върху е това куче. Така ще стана много хубава. Ще да покажем вънка. Забрал съм нещо, да. Хора, това скоро ще е от нашия клип. Но вижте
какво съм забрал сега. Тук има такива. Вижте ли го няма? Не си оставя някакво гадна гледка. Ето. Тя ще ги чупа. Не са хубави нещо. Ето е така по-готвено. А пък от тази страна вижте какво има само. Няма такива дръвчета, за да поддържат горе. Дали мога да се телепорта през такова? Но съм скапан. Сега трябва да отида. Аз съм се телепортнал горе ли бе? Аз съм се... Ето, глед. Ето казах ви какво съм забрала и тук да се продължава хора. И пак ли? Тама си казах, аре ще си почина вече. И тревата трябва да запълвам, моля ти се сега. Тама си казах, най-сетне мога да си почина, какво беше? Тревата къде е, хора? Нищо не виждам. Добре. Да, ето я. И само се напълнят от моите семейства неща. Това е много бавно. Няма да е това епизода, трябва да го догледате. И така, трябва да се прави само тревата и да го оставя, да съм пропуснал. Не съм това. За жал. Ето това също съм го пропуснал по случайност, когато имах динамит у мен и затова трябваше да го има всичко. Не цялата къща, само стената. Защото съм я направил. Опа. Няма да е така. Сега да видим, значи тук има такова. Така. Добре, тук не сме. Да. Седи. Дали го да го правя така е? Да продължа. Да, ще го продължим и така, за да е по-готин. Запомних къде има. Ето е така. И стига. Вярно ми е. Това така ли е? Я какъв ще излив. Ето тук трябва да слагаме се. Добре. Тук съм подпуснал напълно ли?
Какво е? Бранеме. Много хубава къща. Направихме. Дали да правим покрив? Тук съм пропуснал. Така. Имаме още 5 минути. Само. Много хубава къща. Нали? И там капаните. Чакай малко. Не направя такова. Гледай. Добре. Ще ни трябва... Това... Май се досещате. Какво ще е? Това. О, това си има мое. Много съм зле. Видите ли? Сега да видим. Някъде тук. Май се пропуснах. Дай. Мисля, че пропуснах някъде. Не се сещам. Чудо се, дали ще има повече ли, ако направя така. Ето е така би трябвало да има повече. Папа. Много така ще да свърши. Ярви? Уха, много бе. Лада. Искам един лък. Ще искам лък. Какво ли ще е той? Ено е тук. Но, искам много лък. По-малко това нещо е. Дали ще е? Кое е бе? Охо, яко. Аз ще взема и... Дали ще успея да се направя такъв нещо? Тън. Уха. И така става. Да, това е моя. Лотинг 2 ундрай. Ундрайкинг 3. Ладно. Може да го апгрейдна пака. И так, това ще е от нас за днеска. Чакайте да видим дали ще учи. Не, учил. Yes. Да, това ще е от нашия клип. Чао. Абонирайте се за мен и ми пишете.